И така, пичове, няма да повярвате какво намерих в моя Майнкрафт свят. Намерих едно нещо, което имате изключително всъщност малък шанс да намерите в Майнкрафт свят и по принцип се намира от 10 000 блока до 20 000 блока от вашия спаун. Аз го намерих около на 1000 блока от моя спаун, което го прави едно от най-рядките явления в Майнкрафт. Говоря за горското имение, пичове. Буквално, докато се разкарвах, понеже този свят беше за оцеляване, докато се разкарвах, намерих това горско имение, в което в днешното клипче искам заедно да се разходим, да видим какви тайни крие и да го разгледаме. Аз всъщност влезнах в него, разгледах някои неща, не съм го гледал обаче задълбочено, защото исках да запаза интерес ми за това клипче, така че в днескашното видео ще влезнем в него на креатив, защото съм бъзло и ме е страх да влезна на оцеляване и ще видим какво представлява, ще видим някои от тайните му стаи и ако ви харесва това клипче, което на практика още не сте гледали, може да оставите едно харесване и да се абонирате за канала. Окей, пичове, нека да влизаме вътре. Посреща ли някакво стълбище? Между другото, нищо не съм добавил, нищо не съм развалял. Искам да кажа, че което е наистина от Seed of Minecraft. Зад това стълбище няма нищо, окей. Между другото, много ми хареса самия дизайн. Наистина изглежда много приятно. Просто наистина много готино изглежда. Окей, тук имаме доста стаи. Между другото, нека да вземем някакви факли, защото да осветяваме. Примерно ето тук. Тук не знам какво трябва да има, може би нещо като някаква винарна, не знам, не съм сигурен. Не съм проучвал между другото, общо взето нищо. Тук имаме някакви честове, които са празни, нищо не съм взимал. Аз даже тази стая не я намерих първоначално. Тук всяко уче може да се крие някакъв таен вход, някакъв таен изход. Затова това имение го прави много интересно, наистина. Тук има някакъв като затвор, предполагам. Окей, това е интересно. Това между другото не го бях открил. Аз ви казвам, че не го разгледах общо взето така както трябва да го разгледам, за да може най-интересното да е за клипчето. Сега тук си изкушавам това да го щупа, но хайде ще го щупиме. И да, окей, тук имаме тайна стая с някакво дърво, в което има една енчантната златна ябълка или омагиосана. Мисля, че беше на български. Окей, тук това всъщност какво е? Тук представлява някакво джакузи. Не, това сигурно това не е джакузи, просто аз не знам за какво е. Ако вие знаете, може да напишете отдолу в коментарите. И тук приключва тази част на имението. Между другото, малко лаги знам, но това не е по моя вина, просто качеството е малко така лошо. Надявам се виждате всичко, което се показва на екрана. Така, сега тук имаме някакъв друг такъв ход. Айде и него ще го щупим, предполагам, че ще има същата стая. Не, тук даже има и скелет, се е спаунал. И окей, да, всъщност на практика е същата стая, с отново една омагиосана златна ябълка. Тук това реално за какво служи? Каква е логиката на тази стая? Нямам идея. Ако вие знаете нещо, мога да напишете в коментарите наистина. Ако сте намирали такова имение или искате да откриете, това е наковалня, която е използвана. Тук имаме лава и общо взето доста интересни стаи наистина. Доста интересни стаи. Тук това какво би трябвало да е, човек? Не знам, нямам идея. Тук не искам да се роля, предполагам, че няма да има и нищо. Това е същата стая, която открихме и там. Това е същото джакузи, което открихме от другата страна. Окей. Сега мисля, че е време да се качим и на втория етаж всъщност. Между другото е доста тъмно. Вижте, аз слагам някакви торчове, за да може да виждате по-добре. То става и вечер. Трябва да легнем. Наистина е интересно.
Тук имаме някаква маса за хапване. Окей, обаче аз искам да легнем, защото защото като е тъмно, абсолютно нищо няма да виждате. Идеята е да го разгледаме заедно и вие да видите какво представлява, ако не знаете или ако ви е интересно. Защото мисля, че на български видеята са рядко, даже може и да няма такова клипче, което да ви развежда толкова подробно и с горското имение, защото по принцип видеята на горското имение са на оцеляване и там не може да видите всичко така толкова подробно, защото бързат естествено, защото тези мобове ще ви нападнат, то е нормално, но аз специално не е аз. Така, тук между другото много лаги, не знам защо. Това реално са някакви легла, които отгоре има килими. Окей, това е готино реално, креативно е. Харесва ми. Между другото, да, страшно много лаги. Не знам това на какво се дължи. Абсолютно много лаги. Винаги като почна да снимам клипче някакво такова лаги, не знам защо е така. Тук това може би някаква арена ми прилича. Все едно някакви мачове трябва да се играят. Примерно бокс мачове, не знам. Окей, тук влезнахме. Всъщност ние там ходихме ли? Не, тук... всъщност това е за третия етаж реално. А тук крие ли се нещо? Не, това е още една голяма празна зала, която няма абсолютно нищо, освен един крипър. Окей, нека да се качим на третия етаж, който мисля, че би трябвало да е последен. Тук имаме още такива импровизирани легла. Тук имаме, може би, това прилича на някакъв гроб по-скоро. Поне на мен това ми прилича. Тук все едно някаква муцуна. Чайте това. Има ли нещо интересно или само това? Предполагам, че е само това. Това е... Как се казваше? Пилиджър ли бяха тия? Вече съм ги забрал наистина. От доста време не съм играл Майнкрафт. От последното видео на Майнкрафт не съм играл Майнкрафт. Всъщност излагах, не. Това оцеляване го почнах вчера и вчера го намерих и направо просто нямаше как да не ви го покажа, защото такива клипчета са рядко, са някой, който не е намирал и му е интересно да види това горско имение. Ще му е доста интересно със сигурност. Защото то крие доста тайни. След малко ще ги открием. Тук има някаква библиотека, окей. Тук виждаме отново доста пушна да лаги и някакъв полилей, някаква маса за хапване и тази маса ми прилича все едно ще играят въздушен хокей, както и да е. Тук имаме още една библиотека, която няма нищо интересно, поне за сега. Тук още някакви легла. Това е интересно, прилича на някаква лаборатория, все едно правят някакви експерименти с растения. Това е готино. И тук имаме същата зала като преди малко. Добре, нека да излезнем. Всъщност, нека да се направим на зрител. Сега ще ви покажа. Така, откъде беше? Ето от тук. Не беше от тук. Ето от тук се правим на зрител. И така минаваме от тук. И сега е време да го разгледаме и отвън. Между другото, за някои, които казват, че тук има някакви тайни стаи, аз абсолютно нищо не съм слагал. И няма никакви тайни стаи. Това са, ако вие си направите нещо, това ще е, иначе аз не смятам да правя. Общо взето винаги има някакви спекулации, че под къщата на вилиджерите, под тази пилиджърската кула, под сега горското имение има някакви слухове, но това са само спекулации всъщност и само фейк новини, така че действително няма нищо, освен ако вие не си направите. Това е интересна зала, окей, това няма някакъв вход или някакъв изход, това е зала, която е скрита. Предполагам, че има и още доста такива скрити зали, затова нека да разгледаме.
Тук има още някаква зала, в която няма абсолютно нищо. Между другото интересно, на тавана... Не, тук няма нищо. Тук също няма нищо. What? Това всъщност май няма чак толкова много тайни, човек, защото... Или поне аз не мога да открия никаква тайна, не знам. Вие ако виждате нещо, кажете, напишете долу в коментарите. Или аз съм... О, това е интересно между другото. Нека да видим тук какво има. Най-накрая и аз ще намеря някаква тайна стая. Браво на мен. И паднах естествено. Така. Тук диамантена мотика. Name tag и ротан флеш. Като цяло нищо интересно. Тук има още един чест. Нищо интересно горе. Аз мислих някакви по-хубави награди, човек. Аз мислих някакви диамантени брони, може и Netherite брони, защо не е изключено. А то някакви диамантени мотики, братле. Аз мислих наистина нещо по-хубаво. Като цяло мисля, че... не, чакайте, всъщност имаше една глава, някакъв пилиджър, който мисля, че беше на третия етаж. Обаче трябва да го открием. Някъде тук трябва да... да, ето. Дали има нещо, че съд на истината? Да, има всъщност някаква празна зала, която няма абсолютно нищо. И... Добре, тук вече излезнахме. Общо взето мисля, че е това. Мисля, че всичко намерихме, което трябва да намерим в това горско имение, защото вижте, направих се на зрител, нищо друго интересно няма. Това е имението. Доста интересно наистина. Особено ако го намирате за пръв път, както го намерих и аз. Така изглежда доста красиво, наистина на мен доста ми харесва дизайнът. От колко? Аз игра Minecraft от 2019. Да, имаше някакви паузи, но мисля, че това ми е първи или втори път от как намирам такова имение, което си е направо вау, наистина. Това показва колко са рядки тези имения. Така че, пичове, мисля до тук да бъде това клипче. Абонирайте се за канала, ако ви е харесал. Споделете го с приятели и чао!